Чувството тревожност, откъде се появява, как влияе на тялото ни и защо трябва да се преработи, за да се чувстваме по-добре. Всеки има моменти на тревожност, но някога тази тревожност при някои хора е много засилена и оказва влияние върху здравословното им състояние. Ако темата ти е интересна, изгледай видеото до края, за да разбереш какво може да се направи по тази тема. А сега нека да се представя за тези, които ме виждат за пръв път. Казвам се Йорданка Димова. Имам 45 години опит в традиционната медицина. А сега като щастлива пенсионерка имам време да се занимавам с нещо, което ми е много интересно и което може да бъде в помощ на много хора. Това същото нещо, това е менталната терапия. Тя е помогнала първо на мен, за да се чувствам добре. Тя може да помогне и на вас. Какво представлява тази ментална терапия? Това е една мощна техника, която може да работи с всички симптоми, с всички проблеми, които са свързани с чувствата и емоциите в човека. Къде се намират тези чувства и тези емоции? Те се намират в нашето подсъзнание, в което има информация 95%. Там са всичките наши умения, нашите знания, нашите навици, всичко, което се е случило на нас от момента на раждане до сегашния момент. Там също има програми, като тези програми много е важно да се разбере как влизат в нас тези програми, защото ние работиме точно с тези програми. И тези програми влизат в човек, когато се е случила някаква случка, в която той е имал силна емоция. И тогава се е запечатало нещо, което се превръща в програма и след това тази програма, която е в подсъзнанието, си стои в него, докато не се отработи по някакъв начин или не се замени с някоя друга програма. Много е важно да се разбере, че до този момент тази програма все още си действа. И тя може да се активира под най-различни тригъри, като тези тригъри може и да се наслагват, както се случва много често с тази тревожност, за която искам да ви обясня. И след като се наслагват тези тригъри, те се разширяват до такава степен, че тази тревожност може да се активира в човека и само ако едно клонче бъде разклатено от вятъра на дърво и ти погледнеш това клонче и в теб да се активира тази тревожност. Тази тревожност може да доведе до паникатаки. Знаете какви са чувствата при паникатаките. Имаш сърцебиене, симптомите, които са: имаш сърцебиене, мислиш, че ще ти се случи едва ли не най-лошото нещо, че ще умреш. Започва да те е страх да ходиш на определени места, които ти свързваш с тези паникатаки. Има хора, които имат страх да се возят на метро, други, които имат страх да се возят на влак, на самолет и най-различни такива фобии се включват, защото тази тревожност активира тази паникатака и тази паникатака също се превръща в програма в подсъзнанието, така че тази тревожност вече става толкова голяма и почти неуправляема.
Друго нещо, което е характерно за тревожността, е, че може да наруши взаимоотношенията, защото ако имаш тази постоянна тревожност, ти започваш да си мислиш, че ето болен си от някаква сериозна болест, никой не може да разбере каква е тази сериозна болест, защото ти имаш тези паникатаки, когато тази тревожност в тебе е активирана. И както обясних, тригърите могат да са най-различни, като в началото е било едно нещо, а след това се увеличава картината и тази тревожност може да се активира, както казах, от най-малкото нещо, което не е имало нищо общо с първичната случка, която е запаметена в подсъзнанието като тревожност. Друго нещо, което е характерно за тази тревожност, когато тя е в теб като програма, невронните връзки, тази невронна връзка става невронна мрежа и се активира много по-лесно от всички останали невронни връзки, защото това е нещо познато. И подсъзнанието започва да приема всичко като някаква опасност и заплаха и иска да те опази от тази опасност, която то възприема като заплаха. И тук също е много важно да се обясни, че подсъзнанието има тази задача да те пази от опасности, като то няма способност да разбере дали тази опасност е реална или въображаема. И тази реалност може да бъде само в твоето въображение, но ти да имаш същата физическа реакция на панически страх, на тревожност, тази, която ти не можеш да контролираш, защото когато подсъзнанието е включено и тази програма на тревожност в него е 21 пъти по-силна от всички останали съзнателни реакции, които ти можеш да имаш. Когато, например, тази емоционална буря премине, ти можеш на съзнателно ниво да си кажеш, че не е имало нищо страшно, не е имало какво да застраши твоето физическо оцеляване, но това чувство е предизвикало тази бурна реакция, която изпраща всякакви химически вещества в твоето тяло и ти се чувстваш в такъв голям стрес, който не можеш да управляваш. И ако в такъв момент ти отидеш при лекар, нали, в традиционната медицина, този лекар не може да ти помогне, защото реакцията вече е преминала, той не може да я види. И в неговите очи реалността е съвсем различна. Тя няма нищо общо с тази реалност, която предизвиква в теб тази бурна химическа реакция. И нещото, което може да ти предпишат, може да ти предложат лекарства за депресия, защото понякога тревожното състояние може да доведе също до депресия, но това не е разрешение да се вземат антидепресанти, защото първичното нещо е тревожността. И тази програма, която е в твоето подсъзнание. Какво е разрешението? Тази тревожност може да е много мъчителна и най-често, когато я има, в нея реакцията е замръзни. Ти замръзваш в този случай и не можеш да реагираш по нормален начин, защото тази физическа реакция е толкова силна и ти действа така, че ти всъщност се превръщаш едва ли не в различен човек.
И как може менталната терапия да помогне в този случай? Менталната терапия може да помогне чрез водена медитация, която се извършва с специалист, като мен и като някои мои колеги, които знаеме как да преминем от съзнание в подсъзнание, защото там има една бариера. И когато се премине тази бариера, да се намери тази програма, къде и кога е заседнала в подсъзнанието, да се отработи и да се замени с програма, която е положителна за теб. И след това, когато някой от тригърите се активира, ти вече реагираш по друг начин, защото тази програма те е карала да виждаш всичките събития в твоя живот като през малка сламка. И това всъщност е замъглявало реалността, която ти си имал. Ти всъщност виждаш една много малка част, която не е тази голяма реалност, която е около теб. И ти се фокусираш в тази малка точица, която виждаш през тази тревожност. Така че много е важно да се премахне тази програма. Ако се разпознаваш, можеш да се свържеш с мен, за да намерим тази тревожност и да я отстраниме. Можеш също така да се свържеш и с някои от моите колеги. Контактите са сложени, можеш да ги видиш. Срещите се извършват онлайн. Не е нужно да пътуваш, свързваш се само с мен или с някой от колегите, както ви казах. Определя се безплатна консултация и след това се решава как можем да ви помогнем. Всичко това, както виждате, може да засегне и физическото ви здраве, защото тази тревожност, ако е била в тебе дълги години, може да намери израз в някой орган, да заседне там и в този орган да се получи заболяване и оттам нататък да има съответните симптоми в зависимост от това кой орган е засегнат. Така че животът е ваш, всичко е във ваши ръце. Обадете се за безплатна консултация. А сега мога да ви пожелая да имате тревожност, която е нормална и която не влияе на целия ви живот и на целите ви взаимоотношения, защото тази тревожност също влияе върху взаимоотношенията с другите хора. И не само това, и на работата ви, и въобще на целия ви живот. Така че свържете се за консултация.